Добър вечер. Добър вечер. Ние сме от Crazy TV и сакаме да знаем какъв е животът в селото в 21 век. Арен е живота много тук. Тук много природно, нема загадуване. Само ръката ще трябва кева да го направи. Иначе окей. Кажете ми име и презиме. Аз съм Шевкия Силюбанов, Печерска община Пещера, Шевкия Силюбанов, село Църник. Що ви кажете за вашият приватен живот? За моят приватен живот много имам истории. И аз како прво Аллах човек. И много верва в Бога, ама не оде на джеми. Що друго ти кажувам за моят приватен живот? Аз имам един много голям проблем до ден денес. На моя комшия, по братът му, на брат му детето, на Емет, там на мачката, дека чувам 300 гърла овци имам аз. Не ми дал овците вода да поят. Ама, и аз викам на Мемет, не мой брате, комшии сме, рода сме, и аз съм малав човек да не се карам, он пане, я тук тръг, право, пада колата и ода за Пехчево. И ода ке боке полицаят, му викам, бе, Боке вика мой приятел, и полицаят ме вика за 2 часа йог да бидеш от тук. И аз нямаше да правя върнах. Кога се върнах на мачкайца, имаше да видят неговите краи бутнали копите. Натепал жената му Мемет. Не ми дал овците вода пият. И аз на май реших от тук паля колата и я да паз за Пехчево. И па викам на той. И полицаят, я вика и 20 часа йог да видиш от тук. И я немаше и от тук офатаме с жената, решаваме и дойдем на суд. Судиме тамука, Мемет моли, плача, жената вика ми, осте го детето, не му е гръвотая, ти си Аллах човек. И аз го послушах. Ама, не го судих. После некое време, па Мемет не ми дал да пия овците вода. Па купите му нада, омакна ми йонджето, 6 декара йонже, а я немам пари, сиромашчия. Така е синка. И я наши ми вика на мене. И пак и тая жената ти вика, и теб голчето стоя, че ти пушени селата гол да шеташ. Така ми вика, синка. И затова я реших па да го судя. Дойдех па на судо, Павло, судих, и после като си дойдеме, още не беше судо да не законно. Решението там, и ода аз продам ти, и он ми вади оружие, ладно оружие, иска да му ободе. Пу, мастере му ебен.